الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله.
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين И това е дълго в историята пише за него, в историята на исляма, в няколко много важни случки, и той е участвал в тези неща. И те са такива разкази, че трябва да разказвам дълбоко тези неща на вас. Неговото кратко име беше Абу Амр, племе Ада той беше. И Айша разияллаху анха, неговия брат Туфайл бин Абдулла бин Сахра беше слуга на него. Той беше от Африка. Те са тези братия, които от майка са братия, но бащи бяха различни. Той е участвал в исляма, в началото на исляма, приел исляма. Пророк саллалаху алейхи ва саллям преди да отиде в Дар Аркам, той е приел исляма. И Абу Бакър разияллаху анху, той вземеше неговите агнета в полето и той имаше много проблеми от неверниците. И Абу Бакър, купувайки на него, освободи на него. Когато преселили към Медина, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям и Хазрат Абу Бакър бяха в Сор, той вземеше агнета и Абу Бакър каза, че през деня ти да пазиш тези агнета и до вечерта докарай тези неща до пещерата Сор. Тогава те доиха мляко и Абу Бакр и Набия Карим саллаллаху алейхи ва саллям доили мляко, когато Абдулла бин Умар, когато отиваше при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакр, Амр бин Фухайра отиде зад него, след него, че да не гледат, че някой къде отива синът на Абу Бакр, неверници да не знаят, че къде той отива. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакр, излизайки от пещерата Сор, отидоха към Медина. Тогава Амр бин Фухайра също приселил с тях. Абу Бакр, той е седнал зад него на камила. Тогава водач беше Бану от племе Бану Ади, беше един неверник. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям след преселването Хазрат Амр бин Фухайра и Хазрат Харис бин Ос бин Муаз ги прави събратия. Хазрат Амр бин Фухайра в битката Бадър и Ухуд участвал и в случката Бери Мауна. Когато стана мъченик, той беше 40 годишен. Абу Бакър преди преселване той освободил 7
слуги, които преди имаха много проблеми. Хазрат Билал и Хазрат Амр бин Фуайра също беше от тези слуги. Разказвайки за преселването, Хазрат Айша разияллаху таала анха каза, че един ден в къщата на Абу Бакър седнахме през деня. В къщата си някой каза на Абу Бакър, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че той идва тук и той носи дрехи от лицето си. Той идва в такава време, когато той не идваше при нас. Аз Абу Бакър каза, че моите баща и майка са да дадат живота си за вас. Кълня се в името на Бога, че вие дойдохте тук, има голяма работа. Тя каза, в това време пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна и иска позволение да влиза. Аз Абу Бакър позволява, той дойде вътре. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Абу Бакър каза, че които са при вас и те да излизат тук. Абу Бакър каза, че да дадем живот за теб, дам тук са от моето семейство само, че Айша и нейна майка. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Бог ми е позволявал да преселвам. Тогава Абу Бакър каза, че мой пророк, вземете на мен с теб, че моите майка и баща да станат да дадат живота си на вас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, да, ти също да ти ела с мен. Тогава Абу Бакър каза, че моите майка и баща да дадат живот на вас. Това е арабско изречение за обич. Тогава вземете една камила от моите две камили. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз ще купя. Айша каза, ние с много бързо приготвяхме нещата и сложихме храна в една нещо и една Асма взе дрехата си и тия вържи тези неща в тази дреха и така тия се казва затонета. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър отидоха в пещерата Сор и там скриха 3 нощи. Аз Абдулла бин Абу Бакър, отивайки при тях, живееше през нощта. И той беше много млад и в тъмнина той отиваше. И сутрин много рано в тъмнината се връщаше. И така той показваше, че той живее тук в Мека. Каквото слушаше от хората за тях, той разбираше тези неща, запомнеше, когато тъмнина започваше. Отивайки в пещерата, разказваше тези неща. През деня той живееше в Мека и през нощта той разказваше всичките неща на неверниците на пророка. Абу Бакър с негова слуга Амр бин Фуайра. И колкото той имаше агнета и през нощта след Иша молитва той отиваше, докарваше тези агнета и така двама доеха това мляко и пиеха. Амр бин Фуайра през нощта и отиваше там далече. 3 нощи той така прави. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър Бану Ади от племе и взеха на него като водач и дадоха пари на него. Той беше много опитан човек като водач. Ас бин Ваил, неговото семейство, да прави договор и той имаше връзка с неверниците. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър довериха на него, той беше неверник. И много близо беше до курайшите.
но пророк довери на него и дадоха своите камили на него. И договор така беше, че след 3 дни до сутрин, докарвайки техните камили, ще дойде до пещерата Сор. Амр бин Фухайра и двама тръгнаха. И така този водач взе на тримата до близо до морето, който път беше, там те приселили. Сурака бин Малик бин Джошам каза, че придодоха хората от Курешите, които за пророк саллаллаху алейхи ва саллям Абу Бакър, и казаха, че ще дадат пари, който ще убива на тях или ще прави пленник на тях. По това време, че аз от моя народ, Бану Мудлич, седнах при тях. Един човек дойде, хората говориха как да ги хванем или да убиваме на тях и да нападнат на пророка. Ние говорихме в нашето събрание и един човек дойде и той стана при нас. Ние седнахме. Той каза, Сурака, от до морето някои хора отдалече гледах. Аз мисля, че той е Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и неговите приятели са. Сурака каза, аз разбрах, че те са, но аз му отговорих, те не са такива. Ти си гледан на това и това, които тук минаха пред нас. И така той лежи с него. Той каза, седнах там за малко. Сураха имаше алчността, че да не той да отиде и да вземе тези пари. И така лежих на него и след малко отидох в къщата и каза на моя съдружника, къде е моя коне. Там беше едно малко планина. Вземи моя кон там и там да стоиш. Аз взех моя копие и от задната врата на дома излязох и взех своя копие в своите ръце и отидох при конето си. И така се яздах на така. Той така разказва. Аз малко на конето правих и малко язах и това много бързо отичаше, докато пристигнах до тях, близо до тях на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, и моя коне така падна, че аз също паднах долу и аз станах и от който лакове аз имах, така взех моя кисмет, ще вреда или не на тях и аз искам да ги убивам или дали ще имам успех в това, тази работа. Това че излиза, който не харесах, че този фал беше против мен, че аз няма да имам успех. Той каза, че пак си яздах на конето си и пак това, което преди гледах против това, пак моето коне тичаше и толкова приближих, че на пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушах, че той рецитира Корана. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не гледаше тук на там и Абу Бакър много пъти назад гледаше и моето коне до крака, предните крака отидоха в земята, че и така в пясъка отидоха и пак паднах и пак станах. И конето не може да изважда се конете краката си от пустинята и когато стана и много толкова това пясък, когато извади конето своите крака от пясъка така излиза във въздуха, че като и пак един път опитвах, че дали ще имам успех или не. Пак
който с лъкове гледах, че няма да имам успех против пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава аз виках на тях, че вие сте в мира. На пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вие сте в мира. Те тогава станаха, спираха, че аз нямам сега лошо намерение. То е, че аз яздайки на своето коне отидох при тях, когато това намерение беше добре и коне пак започва да тича и те спираха на там. Всичките проблеми, които имах да пристигна от тях, и мислих в своето сърце, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще успее един ден. Аз казах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че вашия народ за вас казат, че да убиваме на вас и да има награда за него. И аз всичко разказах, че каквото неверници могат да вършат с тях, разказах на тях. И дадох на тях подарък и малко храна дадох. Вземете те за тази храна. Но те не взеха моята храна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че нямаме нужда. И нито казаха друго. И освен това, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза за нашето пътуване да не разказваш на никой. Да не разказваш на никой, че от коя път пътуваме. Аз помолих на пророка саллаллаху алейхи ва саллям да пишете, че ще има мир за мен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Амр бин Фухайра, който беше слуга от Африка, той беше свободен сега и пътуваше с пророка. И той пише на една част на пише тези неща и даде на това. И така пророк съм пътувал там. И Ибн Хишам каза, че Урва бин Зубайр каза, че пророк съм се срещна с Зубайр, който от Сирия пътуваше за Зубайр на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и даде бели дрехи на Абу Бакр и хазрат пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И в Медина хората слушаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е излязъл от Мека. И всеки сутрин те отидоха за полето Хара и чакаха там до обяд. Те там стоеха, чакаха и когато топлина започваше, заради топлина те се връщаха обратно. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна в Медина. Един ден хораха, чакаха и се върнаха в домовете си. Един евреин и на своята къща на покрив той гледа, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям идва, който бели дрехи носиха и гледаше, че някои пътници идват и че малко той гледаше този евреин с висок глас. Той каза, че о хората на арабите, о хората на Медина, че това е вашия глава, за който вие чакахте. Той знаеше, че мусулманите отиват и чакат за пророка. Слушайки това, мусулманите взеха своите оръжия и отидоха в полето на Хара, така посрещнаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе на тях и в мохалла на Бани Амр бин Ауф отидоха. И до Шамба то беше 5 понеделник и Рабиул Аввал беше месец. Абу Бакр стана и пророк саллаллаху алейхи ва саллям седна. И от ансарите, онези хора, които не гледаха на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, дойдоха и те поздравиха на Абу Бакр. Така топлина, светлина докосваше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакр дойде, той прави със своя чаша прави сянка над пророка саллаллаху алейхи ва саллям.
Тогава хората разбраха, че този е нашия пророк. И пророк саллаллаху Бану Амр бин Ауф 10 нощи той стана там и правиха тази джамия, която основата беше от страха на Бога. Пророк саллаллаху чел молитва там и след това той се качи камилата си и хората вървиха с него и тази камила седна на там, където сега е джамията Наби. В тези дни някои мусулмани се молиха там и Сухейл и Сахал и те имаше едно поле, където и съхнаха форми на тези момчета. Те двама или трима, те бяха при Саад бин Бурара. Когато неговата камила седна там, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако Бог ще желае, тук ще живея аз. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям извика на тези момчета и пита, че колко струва това място да строи тук джамия. Те двама казаха, че не е пророка. Ние даваме като подарък на вас тази земя. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, значи няма да вземем като подарък. И той купи тази земя и след това той построи джамия. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям за тази джамия работеше с хората и докарваше тухли. И когато докарваше тухли, четеше, че тази тежест не е тежестта на Хайбър, о моя Бог, то е много хубаво и чисто. И така разказваше. О моя Бог, истинския севаб е в друг следващия живот и да станеш милосърден с ансар и мухаджирин. Това също пише в Бухари. Муслим от разилата ранху, разказвайки тази случка за преселването, каза, той в различен начин разказва това. Затова малко дълго ще разказвам. Той каза, той пише, че така Мека стана празен от мусулманите. Само няколко слуги на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакр и Али пристигнаха в Мека. Когато меккийците разбраха, че сега хората преселват и главите на невежници се събираха и решаваха, че сега да убиваме на пророк саллаллаху алейхи ва саллям с помощта на Бога. И датата беше същата, когато те искаха да убиват. И когато хората се събираха пред къщата му, през нощта за преселването, пророк саллаллаху алейхи ва саллям излиза от своята къща. На едната страна невежници се събираха, на другата страна, както Бог води на пътства на него, той излиза от своята къща. Меккийците, че те също имаха съмнение, че пророк саллаллаху знае. Но пророк саллаллаху когато мина, те разбраха, че не това е някой друг човек. Те не паднаха на те се скриха от него, да не че скриха, че да не той да разказва на пророка саллаллаху, че да не пророк саллаллаху да знае, че ние сега се събираме да убиваме на него. И преди тази нощ Абу Бакр беше готов да преселва с него и двама се събираха на едно място и преселваха от Мека от 3-4 мили до планина Сор. В една пещера отидоха. И когато меккийците знаели, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е отишъл от Мека, те направиха една войска и след него отидоха. Те взеха един водач, който разбирайки дойде до планина Сор и приближавайки тази пещера Сор, с много доверие той каза, или Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е в тази пещера, или той отиде на небето.
слушайки на неговите думи, и Абу Бакър много притеснява, и той на нисък глас на пророка, че враговете стоят на нашето лице и след малко те ще влязат в пещерата. Пророк каза: ла тазанин Аллах маана. О Абу Бакър, да не имаш страх, Бог е с нас. Абу Бакър отговори, каза, че о моя пророк, аз не се страхувам за себе си. Аз съм един обикновен човек. Ако ще убиват на мен, ще убиват един човек. О моя пророк, аз имах този страх, че ако ще има вреда на вас, тогава от съвета ще изчезне религията и духовността. Пророк каза: няма страх. Не само ние двама, третия Бог е с нас. Сега дойде време, че Бог да помага на исляма и да даде развитие. И за Мекки се беше свърши времето. Бог сложи завес на очите на меккийците и подиграваха се на този удач. Каза, че само тук ще вземат и скрият. Дали това е място, където ще скриват те двама? Тук има много земи, тук няма да влиза никой човек. И без това да гледат вътре в пещерата, подигравайки с този удач, се върнаха обратно. 2 дни оставаха тук, както преди те говориха през нощта, и пристигнаха камилите и с много хубави камили бяха пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите приятели. На едната камилия пророк саллаллаху алейхи ва саллям се яда и водачът бяха, и на другата камила Абу Бакър и неговия слуга Амир бин Фухайра се качиха. И преди да отиват към Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям се обърна към Мека, на този много хубав град, където той се роди, където той стана пророк. И от времето на Исмаил след неговите роднини живееха. Той гледа последния път и разказвайки на града, каза, че о града на Мека, аз много обичам на теб от всички други градове, но твоите хора не позволяват да живеем тук. И тогава Абу Бакър с много каза, че те ще бъдат унищожени, защото те направиха така пророк да излиза тук. Когато меккийци не търсиха на него, те зовиха, който ще търси на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, на Абу Бакър, или ще убие на тях, той ще вземе 100 камили. И тази новина много бързо излиза от Мека и отиде в другата планина. Сурака бин Марик също търсеше на тях. До пътя на Медина той пристигна. Когато той гледа 2 камили и хората ядат, той разбра, че той е пророк с неговите приятели. Той тича със своята коне, и но по пътя и падна конето, и Сурака също падна. Той така разказва за себе си. И цялата случка, който преди разказах за Сурака, това той пише. И аз Муслим Ауд разияллаху анху пише, когато Амир бин Фухайра пише за мир и даде на Сурака, когато Сурака искаше да се върне, и за бъдещето на Сурака открови Бога на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Бог от невидимото каза, че в бъдещето какво ще стане с Сурака. И пророк също каза на Сурака: какво ще стане с теб, когато гривните на Кисра ще носиш ти? Сурака каза, че Кисра бин Хурмас, царе на Иран, неговите гривни. Пророк също каза: да. След 16-17 години Сурака стана мусулманин. Той дойде в Мека. След смъртта на пророк също първо Абу Бакър, и след това Азума стана халиф. И гледайки развитието на ислама, ираните нападнаха на мусулмани. Те бяха унищожени от ръцете на мусулманите.
ираните преди първо те нападнаха на мусулманите. И така мусулмани победиха на Кисра и всичките много скъпи неща, скъпосени неща взеха мусулманите и бяха тези гривни също. Когато Кисра носеше тези гривни, сядайки на Сурака, разказваше тези неща, когато той беше той много четеше тези неща на мусулманите. И мусулманите знаели, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на него, че Сурака, какво ще стане с теб, когато в твоите ръце ще има гривните на Кисра? Когато тези вещи докараха при Умар и там, когато той гледа тези гривни, Умар гледа тези всички неща, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше много слаб и преселваше към Медина, Сурака и тича след него, да убивайки на него и правейки пленник и докарва на него до Мека и ще взема награда за 100 камели. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Сурака, че о Сурака, какво ще стане с теб, когато ти ще носиш гривните на Кисра? Това беше много голямо преказание. Колко ясно Бог невидима новина даде на пророка. Аз Умар предес, когато гледа тези гривни, той гледа, че изпълниха думите на Бога. Той каза, вие каза на Сурака. Умар каза, че заповядва на него, че вземи тези гривни и да носиш. Аз Умар каза, че Сурака каза, мусулманите не могат да вземат и носят злато. Умар каза, да, така, но не сега. Сега не е време, където е забранено за теб. Бог на пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той е гледал тези гривни в твоите ръце и ти ще носиш или ще наказвам теб. Сега ще избъдне това преказание. Сурака отказва само за шария, но той искаше да избъдва предсказанието на пророка. Сурака взе тези гривни и мусулманите гледаха как избъдва това предсказанието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В няколко книги Сурака бин Малик, то не бяха в пътуването, когато пророк саллаллаху от Хунейн и Таиф се върна по мястото на Джурана. Но другите традиции, които разказват това, че пророк саллаллаху каза тези думи тогава, когато печелва се, както муслима каза. Амр бин Фера, когато дойде в Медина, той стана болен. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли, той пак оздрави. Хазрат Айша разияллаху анха каза, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям преселил до Медина, няколко последователи станаха болни. Абу Бакр, Амр бин Фера, Балал също станаха болни. Хазрат Айша каза, че аз искам да гледам на тях. Хазрат Айша пита на Абу Бакр, как си ти? Той рецитира този стих. Че всеки човек, който се събужда сутрин, на него поздравят, че той е много добър стана, когато той се събужда, че ще дойде един ден, когато ще има смърт. Тя пита на Амр бин Фера, той рецитира тези стихове. Наистина на смъртта, че гледах преди да умирам. Наистина, който няма кураж, неговата смъртта веднъж идва. Но който е много храбър човек, той винаги готов да гледа смъртта. Тя това те пита на Балал, той рецитира тези стихове.
дано да знам, че някой нощ се живее в Мека и до мен Искари Джалил ще има растения до Мека. След това дойде при пророка саллаллаху и каза, че трима Абу Бакр така каза, Амр бин Фуайра каза, Билал това каза. Тогава пророк саллаллаху гледа на небето и се моли. О, мой Бог, да прави Медина да стане така любим, както Мека беше любим на нас. Или повече от това. О, нашия Бог, тук Са и Муд да бяха тежеста, да и бъркат и Медина да стане, да даде здраве на нас и тези болести да отидат от тук и да отидат до мястото Майя. Хазрат Амр бин Фуайра в Бери Мауна той стана мъченик, когато бяха мъченици. Амр бин Умайя Гамри стана пленник. Амр бин Туфайл пита, че кой е този човек. Той каза, че този мъченик кой е. Амр бин Умайя каза, той е Амр бин Фуайра. Амр бин Туфайл каза, че Амр бин Фуайра, гледах на него, че след това, когато стана мъченик, той отива към небето. Сега гледам, че той отива към небето. След това той слиза на земята. Пророк съм залая новината. Пророк съм дал тази новина на последователите, че вашите приятели станаха мъченици. Те се молиха на нашия Бог, че о, нашия Бог разказва и на нашата новина, на нашите братия, ние сме радостни на теб и ти да се радваш от нас. Това пише в книгата Бухари. Бог разказва тези неща на другите. Амр, както пророк съм знаел, Амр бин Фуайра, кой прави мъченик, има разногласия. В някои различни Амр бин Туфайл прави мъченик, който разказва тези неща. Амр бин Туфайл той прави мъченик. И в другите различни пише, че Джабар бин Салми прави мъченик на него, но в случката Бери Мауна той стана мъченик. Аз Муслим Ауд разказвайки как той стана мъченик за Амр бин Фуайра. Вижте, Ислам не е победил с сабията. Ислам с това красиво учение победи, което отиваше в сърцата. И в моралите имаше много голяма промена. Един последовател каза, че аз за това станах мусулманин, че отидох като гост, който убиваха 70 хора на мусулманите. Когато те паднаха на мусулманите, някои се качиха Марка планина и някои воюваха. Врагове бяха много и мусулманите бяха много малко и те нямаха сила. Затова един по един те убиваха на всички мусулмани. Най-накрая стана само един последовател, който беше в пътуването на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той беше на слуга на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакър. Негото име Амр бин Фуайра беше. Много хора хванаха на него и един човек и сложи копието си в неговото гърди. От неговите уста излизаха фусто Рабил Кабе. Кълня са им повелители на Каба, че аз имам победих. Когато сложих тези думи от неговите уста, този човек, който след това стана мусулманин, който нападнаха, той каза, когато слушах тези думи, много се очудвах, че
много далече от роднини, далече от децата. Толкова голяма проблема и копих сложим от неговите гърди, но когато той почина и каза, че кълна се в името на Бога на Каба, че аз имам успех. Питах на другите хора, защо той рецитира такива думи. Те казаха, ти не знаеш тези мусулманите. Наистина те са люди. Когато те имат смърт по пътя на Бога, те мислят, че Бог се радва от тях и те имат успех. Той каза, това нещо така доиства на моето сърце, че аз реших, че отида в центъра на мусулмани и ще чета книги. Отидох в Медина и станах мусулманин. Последователите каза, че те сложиха много далече. Няма някой близо родни и така излиза неговите уста. Фустовара Бейзат Раббил Каба. Този човек, който стана мусулманин, който разказва тази случка, Фустова Раббил Каба, когато той разказва тези думи, заради той търпеше разказвайки и плачеше разказвайки тази случка. А мусулман каза, че ислям е разпространен със своята красота, а не със сила. И така казват, че Амр бин Фухайра косана тези думи, които излизаха от негото. Фустова Раббил Каба, Фустова Валлах, има двете изречения в различни традиции. Тези думи от устата на последователи, другите последователи също казаха, а муслимът каза, той каза, от историята знаем, че последователите така участваха в битките, те знаеха, че ако ще стане мъченик, ще имат успех и спокойствие. Ако те имаха проблем и болка, то мислиха, че това е мир и спокойствие за тях. Затова много такива случки има за последователите, че те мислиха, че ако ще стане мъченик, това ще има успех за тях. Тези думи, които излязнаха, и една група, която отиде за Харам бин Милхан, докарвайки с обещението на до кабила Амр бин Туфайл, той духа. Амр бин Туфайл, лъжейки с тях, много добре посрещнаха, когато мусулманите започнаха да проповядват. Един човек каза на другия човек, те нападнаха с копието на Харам бин Милхан. Той падна, от неговата уста излиза Аллаху Акбар, Фустова Раббил Каба, че кълня се в името на повелители на Каба, аз имам спасение. Те взеха на другите мусулмани, да нападнаха на тях. И тогава слуга на Абу Бакр Амр бин Фухайра, който пътувал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям от Мека до Медина, че след това той човек, който бива на него, той разказва, че за това станах мусулманин. Когато убих на Амр бин Фухайра, от неговата уста излиза Фусто Валлах. Тези случки разказват, че смъртта беше радост за последователите. Много късметливи бяха тези хора, особено Амр бин Фухайра, който беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той служил на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той е приселил с него и с това, че в пещерата Сор, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той докарваше храна и другите неща. Само беше мляко за агнета. Той имаше тази работа и постоянно 3 дни докарваше агнета там и даваше тези неща на пророка. И след това той имаше това също, че той написал думите за мир на Сурака, който пророк саллаллаху алейхи ва саллям заповядал на него, и след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и знаел за него, че той стана мъченик заради неговата молитва. Той беше много преданността и смирен. Нека Бог да увеличава неговото място
високо и високо в рая. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر